приятели, отново сте с канала на New Age Soulboy за втория епизод от поредицата на Unravel the Two. Виждате, малко променихме нашите цветове да изглеждаме по-екзотични. Лайм зелено, жената Purple Nar му викаме. И това е краткото интро. Нека продължаваме напред, а вие не забравяйте да се абонирате за канала и да прасите един лайк на видеото. Точно така, за да потвърдим жената, че е тук, не за друго. Нека да вървим напред. Последния път стигнахме до тук. Да видим какво се случва. Охо, айде, аз ще те държа. Ти ли ще ме държиш? Да, тръгвай. Е, следи по-надолу. Даже малко по-налево ми се струва е така. Но ти дай нагоре, аз се засили. Аха. Се размажеш на скалата. Я да видим. Още малко надолу. Аз ще трябва. Едното малко трябва. Добре, ти като се закрепиш на тази, скочи в ляво и после в дясно. Окей? Както се катериш по стените. Засели се само. Ако искаш да правя маса, път има дръж. Бе, не съм много сигурна, че ще те удържа. Толкова ли много добре ми имаш по принцип? Еми, редно би било. Секунда. Правим засилката. Чак, аз не те пусна. Айде, дай пак. Сега го правя. Браво. Пускам се да ме дърпиш, дръж. Сигурен ли си, че ще дръпиш? Да, айде. Продължаваме. Едно бързо спускане. О, ще влезнем в кейв. Охо. You can swim through the water using... Охо. И ние плуваме даже. Поне няма в тази игра, доста добре. Сега. Аха, добре. Добре, ама... Зле. Не е много добре. Тези стрелки, да не би, може да се фанем за тях. Ед леко са... Не, няма. Замъглени, няма, можем. Аха, ето там, бе. Горе. Какво стана? О, аз се отдавих, бях по водата дълго време, без да разбера. О, жената. Покажи се, че си тук. Тук съм, тук. Еми, то конец, напои се с вода и потъна. О, май гот. И се чува, защо ми върна джойстик толкова силно. Чакай, точно така, точно така. Сигурен ли си? Да, да, имахме по-висок скок. Ми се стори. А не, от стената. Дръж там, стой. О, ма само, че с другото копче ми се натиска. Дърпай ме, дърпай ме. Браво! Айде, ела тук на готово. Сега? Ми сега? А сега на къде? И аз се пусни да те позасила малко, да видим какво се случва. Натисни ел две да скоча напред, да видим. Да ме държиш. Ама, пусни ел малко. Ай, тук има нещо отгоре. Което мога да се фанем, видяхме го, стената, така, така. Оха, ето го, бе. Мастър Про, ал дизастър. Жената просто ще дойде. Но готово. Охо. Малко трябва да се засилиш най-вероятно, да слезеш долу и да се залилеш. Добре, държ ме. Държа те. Трябва, не, не,
Аз ще събия в това. Пусни. Тук мисля, че се качих някъде. Няма издърпай. Интересно. Или просто трябва да скочим и да фанем онова. Просто трябва да скочиш и да фанеш. Да, дали ще? Ми да, така ще. Нищо по-сложно. Уху, това как се хватки. Браво, ме. Държиш ли ме? Давай, айде. Айде в казана. Ми сега? Дали ще, да. Я стой тук. Оп. А, и той сигурно ще ни... може би... Я проведи да вървиш напред с казана. Той се люлее да се залюлеш с него. Ей, не мога. Ами вижте, там пък и светлинката, което е интересно. Може би аз трябва да дойде и той ще ни изтегне нагоре. И ще го пробвам. Ми, айде пък ела да видим какво ще стане. Да го оцела. Охо, светкавичката ни помогна. Излязохме от Герана. Ето ни на белия свят, както се вика. Браво, добра игра. Мишън 2, може би. Продължаваме. Зеления или лавия комец. Айде по стъпалата, о, влизаме вкъщи. Там ще видим Роуз. Сещинкс. Охо, дали ще имаме някакви магийки сега, какво ще се случи? The Lighthouse, you choose your path. Това беше първата мисия, дами и господа, може би. Хикче нещо. Trophy earned, добре. Walding, тук сме, бе. Браво, бе. Първи епизод, може ще го завършим до края на мисията, но кой да знае, че толкова малко ни оставаше. Нищо. Пък и не беше ясно колко време ще да ни отнеме. Правилно. Влизаме в The Lighthouse, която е Full Dark. Няма значение. О, о, тук си брал лайката. Стана светло поне. Може ли светлината ни предвожда през нивото? Оф, и тук има бушон. Ние сме. Chapter 2 Hideway Info Level Complete Connection Found. Ага, тук даже имаме и за време, добре, нека да продължим, хайде. И дъпим. Тук трябва да влезем в портала. Охо! Chapter... Охо! То това беше, сега почва Chapter 2. Реално, това беше краят на... първата мисия. In which we search for safety and companionship. Страхотен акцент, дарлинг. Нека сипем по един чай. Спрясно мляко. Доста тематично приветствуваме новия крал. Колко неубедително излиза първи мъжа. Аз се загуби. Safety is here, come on. Давахме си 5 точки и трябва да влезнем в контакта. Охо! А някакъв дух ли? Това може да ни обяснява какво се е случило. Но от какво бяга, да? Или търси помощ нещо? Каквото момиченце. О, бяга от някакъв друг дух, да е. И ще ни пусне тук. Най-напрегнатата обстановка. Ние ще трябва да ѝ помага. Може би. Трябва да се натисне нещо. Почна ли играта? Не почна ли? Не, тук сме. Долу сме. О, долу сме. О, може би ще трябва да си...
Единия там, другия тук, може би. Ами да, да, ама. Няма на какво да се кача. Е, другия трябва да е там. Стой тук. Нека да видим. Имаме ли въже? Имаме въже, но нека да го ползваме. А, ще си придърпаме кутията, човече, тя се движиш. Аха. Питай, питай, ма ще ти кажа. Добре. Охо, това ли магията? Охо. Създавахме светлината, която какво ще направи? И ние почнахме да светим. Трябва да отим към прозорица ли? Аз не мога да се движа. Ти не можеш да се... И аз не мога да се движа. О, помогнахме на духа да избяга. Да избяга. От стаята сега сигурно ще трябва да бягаме от този лошо. Чакай, трябва да преместим пак кутията. А, да, а минем с нея. Не, най-вероятно. Окей. Okay. Издърпай се. О, тука по гълъбите. Трябва да направим въже тук, за да, да джъмпнем. Айде, скачай. Айде да вържи си го. Айде по покрива. А, покрива. Трябваше да се качим ето, къде е подсказката. Жената за по-сейфти реши. Какво става? Бори се! Няма да издърпаме. Не си гледай работа. Аз ще се кача. Айде. Ма стига ма дърпа. Добре, айде издърпай му. Но бе, чакай, къде отиваш? Ето го. Ами, що ти се справиш? А, що ти се справиш? Виждате ли женската лойка? Това е. Не мога да се върнем, човече. Бедстващите. Тук ще можем да се... Да се залулея, не? Трябваше да се залулея. А, ще това как ни такова парата ни стреля. Айде. Дърпе. Аха, тук сме. Браво, добра работа в екип. Ще стане работата. Тук скачваме и се ловим за това. Така веднага. А, така. Айде да, слезни. Е? Можеш и би, не трябваше да се пускаш, госпожица. А може би не трябва да се пускаш. Ами да забравим, че трябва да... Долу сме. Не, търпни му. Ти, като се фърла. Айде, да. Минаваме тук през всеки тайници. Сипа, че остава скока да го направи едната. Ого, дори аз не спях. Айде, няма чакай. Какво правиш? Айде, сега ще се върнеш назад. Трябва да се залюбяеш, логично. Давай. По-надолу. Айде, идвам. Може би не трябваше да идваш. Хайде, човече. Айде, спускаш се. Пъде видим какво ще стане, че не е интересно. Браво, е. Скачаш и ловиш това. Хвърляш се, ловиш това другото. Ей, опусна. Чакай сега, не дей. Ай, добре, давай. О, Саше, ела да съм, къде отиваш? Не можем да минем.
как седи и чакай. Не, я срам. Абсолютно не. Айде, скачай в комина да доставим подаръците. Охо, добре, чакай, там ще умреш, може би. Ами, добре, сигурно трябва да... Оп, айде. Чакай. Ами аз те пуснах веднага, трябваше просто да таковаш. Готово, айде. Чакай, спокойно, аз го спивам. Айде, залив. Влез. Стой. Държиш ли? Не, мисля, че да. Виж как те отхвърли. Охо. О, и двамата ли сме? Айде, давай. Хвърляй се. Набери въжето. Не, не, не. Видях какво трябва да направим. О, моста трябва да направиш, да. Видяхме го и ние. Айде ти мини първо. Винаги аз. Чакай, ще се хвърне. Тук първо ще се хвърлям. Вържи го. Ще направя възелче. Дърпам те. Ами не му дърпаш, аз трябва някак си да скоча, може би. Айде, набери се. Може би, докато падаш трябва да го направиш, айде. И как докато падам да вържа възела? Аз ще задържа там. Като гледам, не мога да ти има много доверие. Дай да пробвам, аз държиш. Не. Ще направих slow motion. Чак са. Охо. Не може, явно трябва да падна, добре. Пускай. Е! Пускай. Е! С кое да пускай? И попаеш. Така. Набирай. Сел две, дай назад. Скачам и надърпаш. О, той е възел на такова. Не, той е възел да спира, защото трябва след... След него продължавам. Добре, може би трябва от другата страна. Айде, да добре. Минеш давай. Първо. Айде, пускай. Ама издърпай сега. Дърпай, дърпай. А не, той възел на спира там. Mm-hmm. Нищо, ще пробваме пак. Пускай. Добре, ами, нататък. Не би трябвало да на спира. Там, виж, там горе има някаква светлинка, аз не знам това за какво е. Ясно, много се качваш. Тук, трябва да слезнем и двамата човече. Аз си мисля... Оп, ево е. Ти да видиш, мяй бързо и възел. Какво ми заплавиш? Айде. Дали трябва да влезнем веднага там? Да, влизай. Айде, добре, влизам. Слушам жената. Каквото каже жената, дами господи. Охо, в канализацията. Не, това е лука по-скоро. Излизаме на Букука, естествено, къде да излезнем. Охо, скрис. Няма да скрим положение. Значи трябва да гледаме историята. И ние като някакви второстепенни герои се скрихме. Явно това беше капал. О, жена! Един лайк за жената оставете, сега ще го направим. Еми, аз докато чакам, то ни застигна. Айде, бе! Айде, тръгвай бързо. Чакай, стой се. Ела да се слеем. Айде да се слеем, добре, айде.
Айде, то не можем. Век с тези копчета, ще се скочиш. Ами ще бе беше. О, но. Трябваше да се слегнем тук. Давай, ще успееш. Дърпата бързо. Дърпата, давай, давай. Не, с двама ще е по-трудно, затова е двама. Ще, ще ни е много лесно, ако един. Прескачаш, браво. О, долу, долу трябва. Да се прецакам. Чакай, един това докъде ходи. Само добре. Как ще го прескочим? О, да. Аз ти показах. Браво, бе! Сам. Чакай, видим това. Не. Не от начало, моля ви се. Нека да видим. О, добре, от тук. Чакай сам. А, ето въжето горе, бе. Айде. Нека да видим. Добре. Ей, ще върна и мене. Проплеера ще върна. Ще върне ми. Охо, аз даже прескочих и това да е. Що се пусна? Е, е, ай, добре, пробай ти. Ма, набери са малко, не толкова долу, че се бусиш. Като не гледаш да направи някой копит. Добре, айде ще те издърпам. Важното, че го премина. Чакай, чакай. Добре, сега. Сега там горе трябва да скочиш. Яма издърпай ти. О, не трябваше да се пускам. О, умрях. Заклещих се, добре. Да видя ли какво да правиш, дедо? Не. Пробваме пак от табелата в ляво и после надясно и се връзваш. И веднага се пускаш. Добре. Так съм. Чакай сега да видим. Е така, оп. Ай, нека се качваме. Добре, добре. Чакай сега, трябва да се засилиш. Набери се малко, айде. Охо! Чакай се. Ма ти ма дръж? Държи от, айде. Явно не мога да се засилам прекалено много. Айде дърпе. Тук сме, добре. Трябва ли да паднем? Сигурно трябва. Охо! Охо, може би това го завъртваме. Бутни с мене, не, бутни с мене. Добре, това го завъртяхме. И за какво влезда в мене? Ми е по-лесно. Ма какво правиш? Ти знам, върта си. Айде излез от тук. Как ме плездава в мене? Аз като мина от другата страна, няма да го дръпна. Ти ще видиш, плавно няма. Ей, сега ще видиш. Не да го измислим, какво трябва да стане. Да не би като дръпнем пак това. На другата страна нещо. На тази. Чу,
човече, излез и го дръжи в една позиция. Духни го. Дръж се. Нищо не става. Аха, точно така, стикс. Точно така. Защото ни е далеч. Добре, че мъжът е умен. Нали, това е малка реклама за всеки случай. Ако не сте забелязали още. Шегувам се, разбира се. Айде, прескочи. То не трябва да се прескача. Няма да чакам. Ти отиваш към гробищата силно, човече, сама. Тъмницата. Идвам. Това ли беше в къщата? Много бърза къща. Сигурно ще трябва да се качим на това нещо и да пуснем пръскачката, може би. А не, е го там другото. На дървото. Я да видим. Жената ще успее ли един път да се включи в играта? Няма естествено. Аз пък го мислях. Жената ще го направи, аз ще чакам. Това ще бъде целият екип, дами и господа. Докато жената не успее този път да се почувства част от играта. Охо! Това го разпъваш, какво е? Това да не ти е нещо друго, да е така се разпъва. Просто трябва да се засилиш и да се пуснеш и да се качиш. А то може го и без това. Добре, хайде, аз ще го направя. Не го направих и аз. Явно засилката просто от първия път трябва да се направи. То много се засилва така. Ана съм. О, той има още едно. То затова така. Его там на знака. Нищо. О, какво го видях. Щяхме да останем тук до края на епизода, затова решихме да минем. Остава с тези гълби, светлината е тук, няма ли да тръгне, тръгва. Трябва ще ни окъпа ли? Охо! Направо си ни окъпа. Охо! Чакай малко, айде. Идвам! Поне това трябва да минеш. Добре. Топер вас ли ни спъна? Охо, настигаме и тук по моста. И една жала. Бех взел фидера, аз ще я фърлим. Което ме подсеща някой път, мога да направим епизод риболовен. Ако имате желание, мога да напишете в коментарите. Не сме от най-добрите, но по-добри от нас няма. Трябва да се върнем, логично, жена. Отпуснахме момента на скока. Я се потруди малко. Значи няма да играя с теб. Яма издърпа. Я се потруди малко. Как се издърпа сам тъп? Хайде. То двамата не мога да... Добре, скочи. Трябва да се залулеш. А, така ли трябва да е? О, да. Ами пусни ма да я скачам, ти си ме държиш там. Айде, издръпай ма. Тя ма държи. Сега едно е фанала. Виждаш ли колко те обичам? Не искам да те пускам. Тук заслужава лайк. Ще го направиш? Не съм сигурна. Чакай малко. Ще изчакаме тоя път, няма мръдна от тук. Чакай, че свърши въжето. Паркур. Как? Как го казвам? Чакай, че не... Яма, издърпай. Имам чувство, че цяла игра имаме един товар на гърба си.
Искаш ли да си играеш само? Айде. Да ти трябва да го засилим и да се качим, добре. Бутай. Айде, скочи горе. Сега като тръгна и трябва да скочим. Рано скочим. Добре, може би на тази страна трябва да го забутаме. Айде, аз ще се долу, ти ще стигаш до края. Айде, давай. Давай, скачи! Айде, издърпвам се. Айде, бе. Вот прав. Ей, жената! Един товар на гърба си ми. Така се обръща. Хай! Забравихме, че има такова. Трябва може би на люлката. А там има такова завръзване. И на другата страна. Бра... Жива да не бях. Я сбутнах тази кофа, така ли трябваше да стане? Точно така е трябва. Липо. Тук ще трябва възел, нещо ми се струва. Да, ама къде е другия възел? Ей, бе, там горе, може би. Ей, си. Тика ми, какво трябва да се случи? Тръгни надолу, де. Хайде да видим какво става. Ами ти не можеш да се качиш там, докато не направим нещо тука. Добра лойка. Еми не виждаш ли? Абе, ай, ще го бута. Виж какво? Как да не те пуска? Ей, вързава си и си тръгва, ти ще държиш онова. Айде, идвай. Ми вържи и там, де. И какво сега направи? Нищо. Виждам. Ти какво се върза и ти там? За дабл скок. Яви. Кой би ли бъже? Еми там де. Там бързах аз. Разбързам, но ти от едната страна. Добре, чакай, то вижте ни дава различни цветове. Стой, може би аз трябва да вържа. Чакай да се събера всичко, защото нищо не виждам. Айде, давай, връзвай там. Е, вързал съм. Е. Чакай се.
Вържи. Нищо не си вързал. Събра всичко. Аз вързвам тук, ти вързвай там. И само се спуснах. Ми, застани до него и го вържи. Вързал съм го. Ми, може би трябва пак да вържим. Ами точно така е. Няма вържи на това другото, ами какво случва? Без да дърпиш това кофе, да дърпиш напред назад. А? Може би аз трябва да съм единия. Чакай да събера моите лъжи. Не събирай нищо, така сигурно трябваше да... Айде, давай ми добре, направи нещо, скочи 5-16 пъти. Е? И какво? Аз трябва да вържа долу. Качи се горе. Защото ти става късо въжето. Ай, бягай. Ми не мога. Еми отвържи се. Не, не. Не. Не забравяй, че ти му каза да се отвържи. Ну би. Айде вържи там. А, бягай. Айде, взимай се. Ну бе. Ще го фанем, да, не сме толкова тук. Айде. Е, така се набира. Добра пързалка. Ти какъв си гаден. Айде са, дай горе. Ма, чакай. Айде беше, да изтегли. Айде изтегли. Виж, че ти можеш да на мене, но трябваше да се залулееш там, да се хванеш горе. Нищо не направи. Трябваше. Трябваше. Айде са от начало. Оф. Върви там, да ме дигнеш. Чак, чак, чак. Айде върви. Стой. Айде идва. Чакай. Стой долу. О, ми аз казах да свана чак от другата страна на това. Чакай, ще издърпам. Чакай, чакай един път нещо не става. Нищо не става. Трябва. Там трябва да. Айде да. Чай, че то много конец. Да, спасибо. Трябва повече да се засилиш още надолу. Още надолу. Не мога повече надолу, ама малко насам. Това е. Е, върви назад, че ме блъскаш сам. Върви назад, че ме блъскаш. Мисля, че трябва да дадам напред по-скоро. Ооо! Ей, търпаш ли? И какво? Трябва бабко. Трябва ще се качиш горе. Нямам въже. Добре, изтегли ма. Айде, набери. Айде, пусни се да скочиш сега какво. Дръж ма. Пускай, пускай. Сори, пускам. Пускай. А, така. Айде. Айде, стегли. Е, имаше труден момент тук, но се справихме. Надолу или отгоре? Аз ще бъде отгоре. А, надолу, добре. Не. Просто трябва да спанем за тези. Ми, те не свечат, така че може би не. Бяга от мен, бе. Добре, дай напред. Напред се давам. Те ще са сега, най-вероятно. Къде сме, най-вероятно, човече? О, тук ще е някаква трудна загадка. Не мога дръпнем. Не мога дръпнем тази такова. Макара. Може ли да се фанем някъде? Не. Долу нещо. Добре, явно ще трябва да е през тези, може би. Те виж, че не светят. А, става, бе.
Чакай само да ме издърпаш. И то трябва да се задоволяваш и да сванеш за другите. Айде, излизам. Айде, по-трудната част за тея този път. Пускам сега веднага. Айде, дръж. Държи. Айде. Майде, че ми тежиш. Пускай. Айде. Може му, е. А дали сега ще се върти? Оп. The best. The best. Завърти колелото, завърти колелото. Скачай. О, Саше! Айде, пусни се, държат. Айде. Е, добър екип, сме петичка в случая. Можеш по-грамогласно да я чуете зрителите. Охо, охо, оп. Ма не мога да те забавляя с мене, бъде. Като некои... Да не кажа една обидна дума, тения си. Таката е закрепила за гостоприемника, да... Не е истина. Как беше рецепт? Е, къде отиде? Хайде, я минахме нивото. Ти просто ще дойдеш. Да. Важното е, че съм тук. Точно така. Жената просто дава напред и чака да се случат нещата. Ами, просто съм пълна. О, това взехме бонус нещо. Айде напред давай. Чай, че не ги видях тия гуми. Какво пише тук? Warning, do not enter. Жената не сме да тръгне. Out of order. Къде е прочете do not enter? Така ми се видява. Ужас. Мисля, че... Ами ти ма побърка. И мисля, че тук трябва да сложим края на епизод на точно на тази табела. Върни се назад. Ти става в тъмното. Мисля, че отново имаше доза смях. Доза приключения, доза мисъл трябваше да се вкара. Надявам се да ви е харесало. Ако е така, не забравяйте да се абонирате за канала и да пращате един лайк на видеото. Чао и до нови срещи! Чао!